4 епизода, значи. Съжалявам. Сега, ако ми спре пак батерията... Добре, ето го Мак. Да, точно до мама и тате. Как ще вземем телефона му, без да ни види? Камерата в лоето. Хрумна ми нещо. Ела бе. Това ще помогне. Том, защо просто не седнеш? Няма нужда. Общо прият киноетикет е мястото да се запазва с яке. Тогава го обясни на тях. Какво? Не можете. Не знам, що за киноетикет спазвате, но половер на седалката означава разкарай се, хипи. Мърдай. Мърдай. Но какво става? От дяволите, аз съм C6. Снимам? Този е голям късметлия. Пуканко торнадо, гъста коса. Жалко, че и двете не са вечни. Дики, защо не изсипа пуканките? Защо да хъбя пуканките? Защото сега не виждаш нищо. Виждам облаци. Това са пуканки. Супер! Ето го идва.